Здравейте, потребители на Roblox, сега аз съм Аско Делитос и това е откриването на втория сезон на Minecraft! И Warning започва по-рано клипа си, защото на мен се бъгна в ръпсе. И в този епизод мислям да слизаме пак в финалта, той има скин. И затова се пиши Вори Ута, мандапака. И сега мислям да слизаме в мината, защото вече сме на новата версия. И ще получаваме експи за всичко. Да. Както виждате, направил съм си три кирки, много яки три кирки, понеже изкопах един стак кол, докато наскоро ще го нямаше, копах сам. И изкопах един стак кол и той стак кол ми беше дал, бях 40 или 50 левел. Ехе, да. Един стак кол 40 лева. Че тук се изкара... Знам бе, не знам. Може, аз и преди това си имах лева, оде. А, браво. И си енчантнаха се тия три кирки. Хубаво, ама той арифмината, ари две. Аз вече тук копахам. Аз вече съм в мината, какво да идвам? Аз съм в мината. Ама аз ще сляза от тука, където беше оня грамадния ръчен. Добре, чакай, ще се телепортна. А, чай, трябва ми кофа с вода. Ще взема. Няма да взимаш нищо. Сигурен си? Да. Чак сега, че не знам какъв ми беше никника. Фаворит. Чакай, как? Взех две кофи с вода и ще взема долу. Троид. Агронат. О, ти си тука. За какво ги взе? Аз имам кофа с вода. Хопа. Разлея някъде. Разлея някъде, за да взема и аз водица. Не, бе, аз ще дам едната. Къде си? Чакай. Добре, аз фърлям тази кофа. Чакай, аз ще разлея да слием долу. А, аз си фърлих кофата заради тебе, Васи. А, така. Ти ако си саундно. Нава ли си малко саунд? Аз слушам само аз как падам. Прас! Се не се чупа глезна. Виждате колко бързо ми чупят кирките? Точно ти беше на критив се енчанта. Абе, щото двете ми паднаха, бе. Паднах от лъра да някак си. А, да. О, май гад, бе. Аз съм тук. Няма лава! Аре надолу бе! То му ще съберем лава за обсидиан. Ами айди идвай. Ама дай ми кофа с вода. Заповядай. Thank you, дай. Да, благодаря. Айди идвай. О, мага, тук се копали по един ред. Че то аз съм го копал, ти по принцип не копаш с мен. Да, е детска, намерихме. Ти си коп... Да, бе, ти си копаш индивидуално, винаги. О, тук имаше много лава. О, да, XP. О, да, бич. Кой левел си? Първи. Чай да видим къде бяха диамантите. Тук. О, тук има вода. Много е мощен този печал, който е сложил тази вода, но... Ти? Проблема си... Не съм я слагал. Ти си я слагал или фаст? Аз вода... Аз вода не работя, защото не мога да се изкачвам много добре. Не. Виж, че едва на двам се изкачвам. Кома бие, бе! Брат, докато съм във водата, има бие нещо, а пък всичко си имам. Имаш ли балончета? Да. Ай, тогава не знам. Е, имах три балончета и това ма бие като съм на повърхността. Баси, бе, не мога се кача заради това. Нещо ма, не мога. Малко бързо ми копа кирката, човек не мога да спра да я мърдам. Така. Ти къде си? Тук, какво съм, какво сме правили? Дед сме копали двойно. Какво сме? Кой, да. Кво? О, да, до тук спираме. Тук вече имаше редстоун. Какво ще кажеш този епизод да е по-къс, защото на мене всичките епизоди ми бяха около 50-60 минути, пък сме това поне да е 20 минути. Да бе, добре. Що... Нещо от сорта, аз защото... Аз и вести вече можеш да снимам колкото си искаш, защото си смених фпс-то и затова малко ми лаги на мен, ама в клипа няма лага.
Ама не ми е лаги. Ще не ми лаги, ама нямаме никаква храна, не знам дали. Не бе, защото аз съм загусвал на 30 FPS, не си имах 60. На 30 FPS е по-яко и по-хубаво. По-малко клипа. После мога ти пратя една програма, където с нея правя 1080 качеството. Само да я кажеш на някой. Няма. Тя е тайна. Ва, аз нямам никаква храна, ти. Имам 8 хляб. Дай, моля те, аз ще се телепортирам до тебе, ама трябва да си видя. Вороид. Добре. Много трудно се запомня това. Агро. Да, бе, да. Как се запомня, трудно е. Вороид. Не звучи хубаво. Ма хай да копам, хай. Вай, какво бързо копам? Нали? О, айрон. Подминай го за кой не. А, не, ни пак нямаме. Ние сме бедни на айрон. Около ЕС експи. Ако си втори левел, ми го дай на мен. Аз съм четвърти. Дай, дай малко на мен кола. Аз съм още първи. То за мен, плиз. О, взимай си го. Това не ми... О, редстоун. А, той за мен! Това ще бил... Мамки ти... Че то беше само едно кумче. Мамки ти нещастна. То беше само едно кумче, какво? Хм. Ти си много щастен. Ако ме схвана. Да. Ако схвана. Ако схвана, какво ти казах? Не бе, бате, аз не съм схванал. И да рекламираме един много голям печага, дед много макефи. Кой? RMD77. Аре! Това си фичен човек! Ти гледал ли си какво? Да бе, Мариано, много макефи. Мариано пича, който е фен на Доги Минчо. Да, е, но макех как вика Падуан. Здравейте, мой младе Падуан. Аз съм Мариано и съм само вкъщи. Тук седим пред компютъра. Днеска имаме матч с приятели, ще ходим. Ще ги разкатаем. За първо и второ място. Да. О, чака! Моето любимо нещо. Аз, между другото, колкото и да мразя грабя, вчера намерих диаманти зад чако. Ясен! О, голд! Е, гледай, голд намерих. За чако. Ба, сякто, много кеф. Що всичко го подценяваш? Как ще го подценяваме? Абе, само викате бати тъбото за кой не е, за кой е измислено, някакви такива глупости. Така, за какво е измислено? Вай, ти имаш някаква храна в тебе? Да, нали ти дадахме, мой! Какво си ми дал? Нищо не си ми дал, една храна нямам. Съм а, дах ти 4 паржоли, бе! Виж! В клипа, ако искаш, гледай, нямам абсолютно никакво храна. Никога. И тук ям царевичко. Тук ям царевичко. Царевични пречици, майна. Не бе, оня Мариано вика и тук ям царевичко. Махай се от тук, е те за мен. Трябваше да направя пи-пи да мога го трепя. Само за... Ха-ха-ха-ха-ха! Ама аз го направя. Ага, ама сигурен не си. О, о, мага, чакай, бронята ми е в експрес, после ще вляза и да седам. Че бронята ми е в експрес. О, да, бич, аз си го... Аз съм 6 лева, бич. Дай ми малко и на мен, бе, бра. Как ще ходи експрес? Как се чувствам? Слапи, слапи се за мене.
Добре. Как се чува само купчета? Много си да пропусна ред слайд. Защото ти си си пуснал саунда. Да, знам. Бай, аз нямам нищо за храна, така че умирам. Абе, аз ти дадах, как да не си го взел, бе? После в клипа виж. Значи само си схъбих 4-те хляб. Не ти ги дадах. Сега видео, има ли някаква команда спаун, някакво такова? Няма. Не, няма, мой друг. Аз сега как ще стигна до къщата, на половин бутче съм. Върни се назад, там където ти хвърли хляба. Хвърлил си ти гъс, нищо не си бих хвърлил. Какво да не съм, бе? Хвърлих ти 4 хляба, бе. А, хвърлил си колкото аз съм подай с диаманти. Абе, наистина ти хвърлих, бе. Абе, и аз наистина съм полен с диаманти. Айде спри, че наистина ти дадах, бе. Е, може бе, не съм казал, че не си ми дал, бе. Аха, а ти си пълен с диаманти. Чай да видя сега пътя нагоре, как, къде, защото... Виждай, виждай, аз няма да виждам. Айде. Мале, дърта, дърта, ко бързо се чуби. И лава, yes! Ама само, че дете трябва някакси да се изкачим над нея. Което няма как да стане, освен на креатив. Е, що да не стане, бе? Е, как се изкачим над нея? А? Как се изкачим? Не ме интересе, просто сега важно е да намерим храна. Да, бе. Още не е. Не, бе. Още не е важно. Ако умра, вземи ми итемите. Айде мите. Къде е лавата, бич, мадафака, айте? Вода, вода! Айде, направих малко обсидиан, ама малко. Колко малко? Ааа, свалих това. 4! Трябва още 6 да направя. А, тук, човек, тук има обсидиан. Хора, причо, сори за чита, но тук има обсидиан. Който аз не го видях, ето го. То тук е някакво течение на една вода, да, ето го. И що читваш постоянно, е? А, човек, нямаш как да изляза. Нямаш. Мале, престани сега, колко бързо ще ми чупи кирката ти. Вай, какво бързо чупи обсидиана. Да, бързо направо. Ами да, ефикей си 4. И колко бързо, за колко време го трошиш? Е, сега ще боя. 1, 2, 3, 4 секунди. Не от най-бързите, не? Е, друга е да е ефикей си 4. Ама сега. И сега умирам просто. Не се прибера. Ай килвен. Ай килва. Тука. 8, още 2. Още 2 обсидиана. Като Дарт Вейдър ще умра. Ко правиш, бе? Така прави Дарт Вейдър, бе. Е така. Да, бе, знам. Толкова пъти... Диамант! Чек диамант! Гъс. Какво, бе? Не ми ли вярваш? Гъс. Аз си го взимам, не знам за тебе. Че мен ме не интересува, вън то да си имам кек. Айде, Енчо! Няма да се качам, защото не искам разправи. Кой, бе? Ендерман, нали, бе? Ааа. Айде, 8 диаманта са в мене. Баскев. И съм почти до най стилил. О, черньо! Да те шипна ли? Черньо. О, ама гледаш, бе! Тигнен.
20 цигарин. Ром. Ти си ром. Ти си роми. Това само се телепортира, брат, и идва при мене. Що да обича? Аз ще го цункам с меча. В главата. Може ли да те цункам с меча, Енд? Ако може да го направим. Искаш ли? После ще си слезна да ти покажа малко как да цункаш с меча. Ендио, Ендио. Вече всички, аз съм легендата Мичо Пищова. Голямата любовна писалка 25 см. Обичам манекенките, кормя ги като риби, като агните. Давай, рингтон имаш, ако не ми вярваш, питай. Боже, който ще шо, който ще шо. А! Но е, бич. Най-накрая освободих се. Сега ще, после ще се запознава с Ендера. Само да се кача да хапна нещо и после ще... И аз мога да правя това текстур, не? И после ще се запозная с него. Ще му кажа здравей! Здравей! Той ще каже чао! Дали ще ми каже чао? И се телепортне. Се телепортне, като си енчант на лъка и ще отдува събота. Искам да намеря емералд. После село. Ти няма да намериш емералд. 100 на 100 няма да намериш. Значи няма да намерям емералда яко. Да бе, да търгуваш със селяни. Ами какво бе? Яко е. Да бе. Не бе. О, да вече съм чула. Сега отида да ям и да отида после да се запозная с крипъра, защото той крипър имаше отдолу и зомби и сега ноч отива да им покажа малко бой. Да им покажа как действа Брус Ли, Джеки Чан, Чак Норис и абсолютно всички такива още. И като видя някакъв ендерман, ще му кажа самбо, че знам карате самбо. Самбо, тайкондо, всички тези неща и още такива, още много страшни думи, ако ендермана не е над мене и само се е бал с мене. Хора, а че, тоест, ти, знаеш, че... Я, тук е циганин. Къде отиде, мърша? Човек, знаеш ли, че, това... О, голд, вчера ти събра мисълта. Ясно, който. Малко. Така сега да слезна долу да се запозная с милите ми приятели. Се меч в главата. Къде си е, Ендер? О, зомби. Ние с тебе от кога се не сме се виждали? Ние просто се забравихме с тебе, просто. Не се познаваме вече то. Ти ме забрави! Как може? Сега ще ти кажа, циганино! Сега ще ти кажа, Мариано! Не бе, пичага. Абе, стига се го виждал, бе. Пиче, пълен. Пълен няма, просто няма равен. Няма помен. И на въпроси и отговорите някой ми беше задал, има ли шанс, Догито пишал. И той вика, няма шанс. Доги, няма шанс, вика. Ама за какво да няма шанс? Не знам. Ти, как се? Как ми беше името? Во... О, Во Руид! Агронаут. Аз това по-го помня. Къде си е ти? А, тук си. И какво е намери диаманция? Да. Бра. Аз искам намеря дънджена, но дънджените са по... Ти кой левел се, бе? Пети. Аз съм 16. Ти са брали... А, лаба! Как го каза, много исках. Ама! Имаше лава, тук и аз копнах и... Давай, давай, разбирай.
Мисля, че знаеш какво става, като копнеш и отдолу има лава. Да. Все пак умрях. Да, бе. Той епизод... Не, бе, не умрях, бе, как? Че аз съм... Аз съм професионалист. Чакай сега, тук да се направя стълбичка. О, обсидиан. Оп, обсидиан. Тика, леси. Еми, много място да изкопах, много лава. Yes. Няма Джаро, няма Амаро. Всички yes, от тат кукуруза на мене. Не, бе. Няма Джаро, няма Амаро. Не, сега съм шеф. Не, бе, не, бе. Има едно, дето царя на махалата. Не знам дали го знаеш. И имаше един клип, в който беше минус 20 градуса, пък те бяха с едно на море. И он я вика, няма Джаро, няма Амаро. Всички отчитат кукуруза на мене. Нема Джеро, нема Миро. Днеска не съм извода. Стига с тая проклета лава, бе. Понякога не проклетите неща са хубави. Като чекало. Не, аз мисля сама на мушмината. Ами аз в момента си измъквам, ама не се телепортвай, защото ще затрупи града. И накрая ще умреш от собствената си любов и от водата, която има тук. О, професионалист съм, ако не умра. Това от това местенце? Тук отчитам кукуруза на мене. Тя се отчитал това кукуруз, бе. Знаеш какво означава, бе? Не. Царевица. А. Ти живееш на морето, пък не знаеш какво означава кукуруза. Не. Не знам. Проблема е с това. Но проблема, бати. О, да, на едно балонче излезнах отгоре. О, само да ви къде отидеш, има на така ща, бе. Аз се изгубих. Аз без Creative мога се измъкна от осмина. Толкова е просто. Няма да също нещо сложно. Пълно фейл, че стана и втория, и първия епизод от тая поредица. Да, сезон 2. Бич малко да, пак. Пак първия епизод пак е пълен файл. Аз ще си направя диамантени обуща. Добре, ти в къщата ли си? Не. О. Аз се съм от мината, той е толкова прост пътя. Аз го знам. Той аз го знам, ама тръгнах и на някаква друга страна и се загубих. Чакай ти, пичове, само от тук да се надигна. О май гъм, бе. Къде е той, бе? Бас цървулщина са. Само затворя вратата, че не чиш. Ага. Криви го! Почти. Опа, сърче съм на Creative. Така. Да, ето намерих изхода. Намерих изхода. Е, запомниш си го. Чакай, бе, чакай се. TPVOOROITAGRONAUT. Добре. Какъв изход е ти за намираш на някакво хипарта по място? А в равина съм, бе, ето го там е! Всички отчитават кукуруза на тебе. А, ето го изхода, аз пък къде се качвам. О, да, кол. Не! Пак паднах. Аз паднах. Мале, тук от 100 места сме се изкачвали човек. Ти вече горе ли се? Почти. Да. Всички очитат кукуруза на тебе.
Няма Джаро, няма Амаро. Всички отчитават купуста. А, чакай бе, ние нямахме ли 10 диаманта? Е, ние сега колко имаме? Имаме 13 с моите 8. Ами да, аз имах, аз изех диаманти. Еми, да, сега няма се направо... Няма да читвам за диамантните кирки, ами ще си ги направя. Аз си направих даймонд ботуши и патури. Сега ще се кача да ги енчантна за 16 левел. О да, сега ще взема голда, деца пече и айрона, да ми дадат експи. Ей! Всички отчитават кукуруза на тега. Сега ще ги взимам. О, да, Protection 2. Всички отчитават кукуруза на мене. Аз съм още 5 левел. Аз съм първи. Страйм пак тук натисна някакъв делфин, дето пищи съм. Какво ще кажеш да е това епизода? Да. Е, се чакай. Давай, давай, чакай малко да сте коблестана. Чакай. Опа. О, лапис ма, дури блок. О, добро утро! Ай, легни... Охо, знаеш какъв си фешън? Давай с патурките. Yeah, какъв съм пич. Това нещо натисна за пищи съм. О, мол съм топ, бе, забравих фортун кирката да използвам съм диамантите. Да, знам, тъп си. Що не ме напомня, пуч си. Ти си винаме за всичко. Ти си винамен. Ти. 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 Добре, аре, лагай, стига. И това ще бъде за този епизод. Аз бях Наско 98 и да, довиждане.